Здравейте! Надявам се, че сте добре. Имам и Mercedes W211 E270. Има ключ, който отключва и заключва, но не пали. Ще се опитаме да го програмираме към автомобила да запали. Слагам ключа в контакта и да разпознаем колата. Натискам Add Key Guided. Избираме On Vehicle. Успех. Сега сложи ключа близко до програматора и натисни някой бутон. Така. Сега съм сложил ключа в програматора, който искам да обуча. Трябва да се прибера вкъщи да махна резистор от платката, за да стане 434 МГц ключа, преди да го програмирам. Но преди да тръгна, ще се опитам да извлека кода от ключалката, защото трябва да нарежа перо за аварийно отключване. Пръскам малко WD-40 в ключалката, да се раздвижат пластините, ако има мръсотия. После вкарвам шперца и го раздвижвам така. Успях да отключа ключалката, сега ще напиша кода и се прибирам вкъщи да го нарежа. Сега прибрах се, махнах резистора, снимах го, но е на друго видео, не знам как да го сложа на това видео. Тук, където пише FRE, имаше резистор, махнах го и сега ключа отговаря на 434 МГц частота. Нарязах перото с кода, който успях да извадя от ключалката. И също се върнах, видях, че ключа на клиента е повреден. Няма как да стане тази работа. И трябваше да смъкна EIS. Това е Electronic Ignition Switch. Мисля, че GoTouch му викат в България като жаргон. Утре ще продължа видеото. Ще работя на бенч. Ще използвам G-Box. Ще закача всичко. Ще извлека паролата от ключа и живот и здраве ще обучим ключ да запали Мерцедеса. Всичко добро ви желая. Лека вечер. До утре.